Откровение на свети Йоанна Богослова. Глава 1. Откровение на Исуса Христа, що му даде Бог, за да покаже на рабите си онова, което трябва да стане скоро. И той го яви, като го изпрати чрез ангела си на своя раб Йоанна, който възвести Словото Божие и свидетелството Иисус Христово и всичко, що е видял. Блажен е оне, който чете, и оние, които слушат думите на пророчеството и пазят писаното в него, защото времето е близо. Йоан, до седемте църкви, които са в Асия, благодат вам и мир от оногова, който е, и който е бил, и който иде, и от седемте духове, които са пред неговия престол, и от Иисуса Христа, който е верният свидетел, първороденият и смъртвите и началникът на земните царе, Нему, който ни възлюби и уми от нашите грехове чрез своите кръв, и който ни направи пред Бога и своя Отец, царе и свещеници, слава и владичество во веки веков. Амин. Ето, иде с облаците, и ще го види всяко око, и оние, които го прободоха, и ще се разплачат пред него всички земни племена. Да. Амин. Аз съм Алфа и Омега, начало и край, казва Господ, който е, който е бил и който иде, Вседържителят. Аз, Йоан, който съм и ваш брат и съучастник в скръпта, и в царството, и в търпението Исус Христово, бях на острова, наречен Патмос, заради Словото Божие и заради свидетелството Исус Христово. Един неделен ден бях обзет от дух и чух зад себе си силен глас, като от тръба, който казваше: аз съм Алфа и Омега, първият и последният. И той, що видиш, напиши на книга и изпрати на църквите, що са в Асия, в Ефес и в Смирна, в Пергам и в Тиатир, в Сарди, в Филаделфия и в Лаодикия. И обърнах се да видя, отде иде гласът, който говореше с мене, и като се обърнах, видях седем златни светилника, а сред седемте светилника едного, подобен на син човечески, облечен в дълга до нозете дреха и препасан до гърдите със златен пояс. Главата и космите му бяха бели като бяла вълна, като сняг, а очите му като огнен пламък. Нозете му, подобни на лъскава мед, като в пещ на жежени, и гласът му като шум от много води. Той държеше в дясната си ръка седем звезди, а от устата му излизаше двуостър меч. Лицето му сияеше, както слънце сияе в силата си. Щом го видях, паднах при нозете му като мъртъв. Той тури върху ми дясната си ръка и ми каза: не бой се, аз съм първият и последният и живият. Бях мъртъв. И ето, жив съм во веки веков. Амин. И имам ключовете на ада и смъртта. И тъй напиши, което видя, което е и което има да стане след това. Това е тайната на седемте звезди, които ти видя в десницата ми, и на седемте златни светилници. Седемте звезди са ангелите на седемте църкви, и седемте светилника, що видя, са седемте църкви. Глава 2. На ангела на Ефеската църква напиши: тъй казва оне, който държи седемте звезди в десницата си, който ходи посред седемте златни светилника, зная делата ти, труда ти и търпението ти, и че не можеш да търпиш лошите, зная, че си изпитал оние, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги намерил лъжци, че си претърпял и имаш търпение, че за името ми си се трудил и не си се уморил. Но имам нещо против тебе, задето остави първата си любов. Помни проче
откъде си паднал, и се покай, и върши предишните дела. Ако ли не, скоро ще ти дойда и ще отместя светилника ти от мястото му, ако се не покаеш. Но ти имаш това добро, че мразиш делата на николаитите, които и аз мразя. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. Но оногова, който побеждава, ще дам да яде от дървото на живота, що е посред Божия рай. И на ангела на Смирненската църква напиши, да й казва първият и последният, който беде мъртъв и оживя. Зная твоите дела, скръп и сиромашия, но ти си богат. И хулите на уния, които казват за себе си, че са юдеи, а не са, но са сатанинско сборище. Не бой се никак от онова, което има да претеглиш. Ето, дяволът ще хвърли някой от вас в тъмница, за да ви изкуси, и ще имате скръп десетина дни. Бъди верен до смърт, и ще ти дам венеца на живота. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите, който побеждава. Няма да бъде повреден от втората смърт. И на ангела на Пергамската църква напиши, тъй казва оня, който държи двоострия меч. Зная делата ти и де живееш, там дето е престолът на сатаната, и държиш името ми, и не се отрече от вярата ми, дори в дните, когато верният ми свидетел Антипа биде умъртвен между вас, среди които живее сатаната. Но имам малко нещо против тебе, задето имаш там някои, които държат учението на Валаама, който учеше Валака да вкара в грях синовете Израилеви, та да ядат идоложертвено и да блудстват. Тъй и ти имаш някои, които държат николаитското учение, което мразя. Покай се, ако ли не, скоро ще ти дойда и ще вляза в бой против тях с меча на устата си. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. Но оногова, който побеждава, ще дам да яде от съкровенната мана, и ще му дам бяло камъче, и на камъчето написано ново име, що никой не знае, освен оне, който го получава. И на ангела на Тиатирската църква напиши, тъй казва Син Божий, чието очи са като огнен пламък и нозете подобни на лъскава мед. Зная твоите дела и любов, и служба, и вяра, и търпение, и че последните ти дела са по-много от първите. Но имам малко нещо против тебе, задето допуска жената Йезавела, която нарича себе си пророчица, да учи и преластява рабите ми да блудстват и да ядат идоложертвено. И дадох и време да се покая за блудството си, но тя се не покая. Ето, не я хвърлям на постелка, а прелюбодействащите с нея, в голяма скръп, ако се не покаят за делата си. И чедата й ще поразя със смърт. И всички църкви ще узнаят, че аз съм, който изпитвам сърца и вътрешност, и всеки му от вас ще въздам според делата му. А вам и на другите в Тиатир, които не държат това учение и не са узнали така наречените дълбини сатанински, казвам, няма да ви наложа друго бреме. Само това, що имате, дръжте, докле дойда. И който побеждава и пази делата ми до край, нему ще дам власт над езичниците и ще ги пасе с жезъл железен, като глинени съдове ще се струшат, както и аз получих власт от отца си и ще му дам утрената звезда. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. Глава трета. И на ангела на Сардийската църква напиши. Тъй казва оня, който има седемте духове Божии и седемте звезди, зная твоите дела, носиш име, че си жив, а си мъртъв. Буден бъди,
и укрепявай останалото, което е на умиране, защото не намерих делата ти съвършени пред моя Бог. Помни проче, как си приел и чул, и пази, и се покай. Ако ли не бъдеш буден, ще дойде върху тебе като крадец, и няма да узнаеш, в кой час ще дойде върху тебе. Но в Сарди имаш няколко души, които не са осквернили дрехите си. Те ще ходят с мене в бели дрехи, понеже са достойни. Който побеждава, той ще се облече с бели дрехи и няма да залеча името му от книгата на живота, а ще изповядам името му пред моя отец и пред неговите ангели. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. И на ангела на Филаделфийската църква напиши: тъй казва светият, истинният, оня, който има ключа Давидов, който отваря и никой не ще затвори, затваря и никой не ще отвори. Зная твоите дела. Ето, дадох ти врата отворени, и никой не може да ги затвори. Ти имаш малка сила и запази словото ми, и се не отрече от името ми. Ето, ще ти дам от сатанинското сборище, ония, които казват за себе си, че са юдеи, а не са, но лъжат. Ето, ще ги направя да дойдат и да се поклонят пред нозете ти и да познаят, че аз ти обикнах. Понеже ти запази словото на търпението ми, и аз ще ти запазя от часа на изкушението, който има да дойде върху цялата вселена, за да изкуси живеещите на земята. Ето и да скоро. Дръж, що имаш, за да не вземе някой венеца ти. Оногова, който побеждава, ще направя стълб в храма на моя Бог, и той няма вече да излезе вън, и ще напиша върху него името на моя Бог и името на града на моя Бог, на новия Йерусалим, който слиза от небето от моя Бог и моето ново име. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. И на ангела на Лаодикийската църква напиши. Тъй казва: амин, верният и истински свидетел, началото на Божието създание. Зная твоите дела. Ти не си ни студен, ни горещ. О, дано да бъдеш студен или горещ. Така, понеже си хладък и нито горещ, нито студен, ще се изблювам и с устата си. Защото казваш: богат съм, разбогатях и от нищо не се нуждая, а не знаеш, че ти си злочест и клет, сиромах, сляп и гол. Съветвам те да си купиш от мене злато през огън пречистено, за да се обогатиш, и бяло облекло, за да се облечеш, и да се не виждат срамотиите на твоята голота, и сочна мас намажи очите си, за да виждаш. Които аз обичам, тях изобличавам и наказвам. И тъй бъди ревностен и се покай. Ето, стоя пред вратата и хлопам. Ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него, и ще вечерям с него и той с мене. На оногова, който побеждава, ще дам да седне с мене на моя престол, както и аз победих и седнах с отца си на неговия престол. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. Глава 4. След това погледнах, и ето врата отворени на небето, и предишният глас, що бях чул като от тръба, който говореше с мене, казва: изкачи се тук и ще ти покажа какво трябва да стане след това. И веднага бях обзет от дух. И ето на небето стоеше престол, и на престола седеше някой, който седеше, наглед приличаше на камък яспис и сардис, а около престола имаше и дъга, която наглед приличаше на смарагд. Около престола пък имаше 24 престола, а на
престолите видях седнали 24 старци, облечени с бели дрехи, и на главите си имаха златни венци. И от престола излизаха светкавици, грамотевици и гласове, а пред престола горяха 7 огнени светила, които са 7-те Божии духове. И пред престола имаше стъклено море, подобно на кристал, а сред престола и около престола 4 животни, отпред и отзад пълни с очи. Първото животно приличаше на лъв, второто животно на теле, третото животно имаше лице като на човек, а четвъртото животно приличаше на хвърчащ орел. И 4-те животни имаха по 6 крила наоколо си, а извътре бяха пълни с очи и без почивка денем и нощем възклицаваха: Свет, свет, свят е Господ Бог Вседържител, който е бил, който е и който иде. А когато животните въздаваха слава, чест и благодарност на седналия на престола, на живеещия во веки веков, 24-те старци падаха пред седналия на престола, покланяха се на живеещия во веки веков и полагаха венците си пред престола, казвайки: Достоен си, Господи, да приеме славата, честа и силата, защото Ти си сътворил всичко и по Твоя воля всичко съществува и е сътворено. Глава 5. И видях в десницата на оногова, който седеше на престола, книга, написана отвътре и отвън, запечатана със 7 печата. И видях силен ангел, който викаше с висок глас: Кой е достоен да разгърне книгата и да снеме печатите й? И никой не можеше, нито на небето, нито на земята, нито под земята, да разгърне книгата, нито да я гледа. И аз плаках много, че никой се не намери достоен да разгърне и прочете тая книга, нито да я гледа. И един от старците ми рече: Не плачи, ето лъвът, ето, който е от юденото коляно, корена Давидов победи и може да разгърне книгата и да снеме 7-те и печата. Погледнах, ето, сред престола и 4-те животни и сред старците стоеше агнец като заклан, със 7 рога и 7 очи, които са 7-те духове Божии, разпратени по цялата земя. Той дойде и взе книгата от десницата на оногова, който седеше на престола, и когато взе книгата, 4-те животни и 24-те старци паднаха пред агнеца, държейки всеки от тях гусли и златни чаши пълни с тамян, които са молитвата на светиите, и пееха нова песен, думайки: Достоен си да вземеш книгата и да снемеш печатите й, защото ти бе заклан и със своята кръв ни изкупи за Бога от всяко коляно и език, народ и племе, и ни направи пред нашия Бог царе и свещеници, и ще царуваме на земята. След това видях и чух гласа на много ангели около престола и около животните и старците, и броят им беше много милиони, които говориха с висок глас: Достоен е закланият агнец да приеме силата и богатството, премъдростта и могъществото, честта, славата и благословението. И всяко създание на небето и на земята, под земята и в морето, и всичко, що е в тях, чувах да говори. На оногова, който си на престола, и на агнеца благословение и чест, слава и владичество в веки веков. И 4-те животни казваха амин, и 24-те старци паднаха и се поклониха на живеещия в веки веков. Глава 6. И видях, когато агнецът сне един от 7-те печата, и чух едно от 4-те животни да говори като с глас на грамотевица: Дойди и гледай. И видях, и ето бял кон, и на него ездач с лък, и даден му бе венец, и той излезе като победител, за да победи. А когато сне втория печат,
Чух второто животно да говори: «Дойди и гледай!» И излезе друг кон, Риш, и на ездача му бе дадено да отнеме мира от земята, да човеците един други да се убиват. И дадено бе голям меч. А когато сне третия печат, чух третото животно да говори: «Дойди и гледай!» И видях, ето Вранкон, и върху него ездач с капони в ръка. И чух глас среди четирите животни, който говореше: «Хиникс, жито за динари, и три хиникса ечемик за динари, ала дървеното масло и виното да не повредиш». Бележка под линия: хиникс, кръцка мярка около 1 килограм, 324 драма. А когато сне четвъртия печат, чу гласа на четвъртото животно да говори: «Дойди и гледай!» И видях, и ето сив кон, и върху него ездач, чието име беше Смърт, и адът следваше подире му, и им се даде власт на четвъртата част на земята да умъртвяват с меч и глад, с мор и със земни зверове. А когато сне петия печат, видях под жертвеника душите на закланите за Словото Божие и за свидетелството, що имаха, и викаха с висок глас, думайки: «До кога, владико свети и истинни, не ще съдиш и не ще отмъстяваш за нашата кръв на ония, които живеят на земята?» Всеки му от тях се дадоха бели дрехи и им се каза да починат още малко време, докле се напълни броят на съслужителите и братята им, които ще бъдат убити, както и те. И видях, когато сне шестия печат, и ето стана голям трус, и слънцето стана черно, като струнено вретище, и месечината стана като кръв, звездите пък небесни паднаха на земята, като смоковница, раздоляна от силен вятър, хвърля незрелите си смокини, и небето се дръпна и се нави като свитък, и всяка планина и остров се отместих от местата си, и земни царе и велможи, и богати, и хилядоначалници, и силни, и всеки роб и свободник се скриха в пещери и планински скали, казвайки на планините и на скалите: «Паднете върху нас и скрийте ни от лицето на Оногова, който сиди на престола, и от гнева на Агнеца, защото дойде великият ден на гнева му, и кой може устоя?» Глава 7. След той видях четири ангела да стоят на четирите ъгли на земята, държейки четирите земни ветрове, за да не духа вятър нито на земята, нито на морето, нито на някое дърво. И видях друг ангел да възлиза от изгрев слънце, който имаше печат на живия Бог. И той извика с висок глас към четирите ангела, на които бе дадено да повредят земята и морето, казвайки: «Не повреждайте земята, ни морето, нито дърветата, докле не турим печат върху челата на рабите на нашия Бог». И чух броя на отбелязаните с печат. 144 000 отбелязани с печат от всички колена на синовете Израилеви. От Юдино коляно отбелязани с печат 12 000, от Рувимово коляно 12 000, от Гадово коляно 12 000, от Асирово коляно 12 000, от Нефталимово коляно 12 000, от Манасиино коляно 12 000, от Симеоново коляно 12 000, от Левиино коляно 12 000, от Исахарово коляно 12 000, от Заволоново коляно 12 000, от Йосифово коляно 12 000, от Вениаминово коляно 12 000. След това видях, и ето голямо множество народ, което никой не можеше да пребори, от всички племена и колена, народи и езици. Те стояха пред престола и пред Агнеца, облечени в бели дрехи и с палмови вейки в ръце. И възклицаваха с висок глас, думайки: «Спасението дължим на нашия Бог, който седи на престола и на Агнеца». А всички ангели стояха около престола
Старците и четирите животни паднаха ничком пред престола и се поклониха Богу, думайки: Амин, благословение и слава, премъдрост и благодарение, чест и сила и могъщество на нашия Бог, по веки веков. Амин. А един от старците заговори и ме попита: Тие облечените в бели дрехи, кои са и откъде са дошли? Аз му отговорих: Ти знаеш, господарю. А той ми рече: Те са, които идат от голямата скръб. Те опраха дрехите си и ги избелиха с кръвта на агнеца. Затова са пред престола на Бога, комуто и служат денем и нощем в неговия храм, и той, който сиде на престола, ще се всели в тях. Няма вече да огладнеят, нито да ожеднеят. Тях няма да види слънце и никакъв пек, защото агнецът, който е сред престола, ще ги пасе и води на живи извори водни, и Бог ще утрие всяка сълза от очите им. Глава 8. Когато сне седмия печат, настана тишина на небето около половина час. И видях седемте ангели, които стояха пред Бога, и дадоха им се седем тръби. Тогава дойде друг ангел с златна кадилница и застана пред жертвеника, и му се даде много тамян, та с молитвите на всички светии да го тури на златния жертвеник, що беше пред престола. Димът от тамяна с молитвите на светиите се издигна от ръката на ангела пред Бога. Ангелът взе кадилницата, напълния с огън от жертвеника и я хвърли на земята. Тогава се появиха гласове, грамотевици, светкавици и трус. И седемте ангели, които държаха седемте тръби, се приготвиха да затръбят. Първият ангел затръби и се появи град и огън, смесени с кръв, и паднаха на земята. И третата част от дърветата изгоря, и всичката зелена трева изгоря. Затръби и вторият ангел, и като че голяма планина, пламнала в огън, се срина в морето, и третата част от морето стана на кръв. И умря третата част от морските твари, които имаха душа, и третата част от корабите загина. Затръби и третият ангел, и от небето падна голяма звезда, горяща като светило, и падна върху третата част на реките и върху водните извори, и името на тая звезда е Пелин, и третата част от водите стана на Пелин, и много човеци умряха от водите, понеже се бяха вгорчили. Затръби и четвъртият ангел, и биде ударена третата част от слънцето, третата част от месечината и третата част от звездите, за да потъмнее третата им част, та третата част на деня, както и на нощта, да не свети. И видях и чух един ангел да хвърка посред небето и да вика с висок глас: Горко, горко, горко на живеещите по земята, от останалите тръбни гласове на тримата ангели, които ще тръбят. Глава 9. Затръби и петият ангел, и видях звезда, паднала от небето на земята, и даде и се ключът от кладенеца на бездната. Тя отвори кладенеца на бездната, и излезе дим от кладенеца, като дим от голяма пещ. Слънцето и въздухът потъмняха от дима на кладенеца, и от дима излязоха скакалци по земята, и даде им се власт, каквато власт имат земните скорпии, и им се каза: Да не повреждат земната трева, нито какъв да е злак, нито някое дърво, а само ония човеци, които нямат Божия печат на челата си. И им се даде не да ги убиват, а само да ги мъчат 5 месеца, и мъките от тях са като мъки от скорпия, кога ожили човека. В ония дни човеците ще търсят смъртта, ала няма да я намерят. Ще поискат да умрат, ала смъртта ще побегне от тях. По своя вид скакалците приличаха на коне, стегнати за война,
На главите им имаше като че златоподобни венци, а лицата им бяха като лица човешки. Имаха коси, като косите на жени, а зъбите им бяха като на лъвове. Имаха брони, като брони от желязо. Шумът пък на крилете им бе като шум от колесници, с много коне, кога тичат на война. Имаха опашки, като скорпии, а на опашките им имаше жила. И даден им бе власт да пакостят на човеците 5 месеца. За цар над себе си имаха ангела на бездната, името му по-еврейски е Авадон, а по-гръцки Аполион, сиреч губител. Едното горко мина, ето след него идат още 2 горко. И 6-тия ангел затръби. И чух един глас от 4-те рога на златния жертвеник, що е пред Бога. Гласът говореше на 6-тия ангел, о когото беше тръбата. Освободи 4-те ангела, вързани при голямата река Ефрат. И бидоха освободени 4-те ангела, които бяха и приготвени за часа и деня, за месеца и годината, за да убият 1/3 от човеците. Броят на конните войски беше 200 милиона, и чух броя им. И тъй видях конете във видението и ездачите им, облечени в брони огнени, хиацинтови, жупелни. Главите на конете бяха като глави на лъвове, и от устата им излизаше огън, дим и жупел. От тия 3 язви, огъня, диме и жупела, излизащи от устата им, умря 1/3 от човеците, защото тяхната сила беше в устата им, а опашките им, прилични на змии, имаха глави, с които пакостяха. И останалите човеци, които не загинаха от тия порази, не се и покаяха за делата на ръцете си, та да се не покланят на бесове и на златни, и сребърни, медни, каменни и дървени идоли, които не могат нито да виждат, нито да чуват, нито да ходят. И не се покаяха за убийствата си, нито за магьосничества си, нито за блудството си, нито за кражбите си. Глава 10. И видях друг силен ангел да слиза от небето, обгърнат от облак. Над главата му дъга и лицето му като слънце, а нозете му като огнени стълбове. В ръката си държеше разгърната книжка. И тури десния си крак на морето, левия на земята, и извика с висок глас, както лъв рика. А когато извика, 7-те гръма проговориха със своите гласове. И когато 7-те гръма проговориха с гласовете си, наканих се да пиша, но чух глас от небето да ми казва: запечатай това, що говориха 7-те гръма, и не дей го писа. И ангелът, когато видях да стои на морето и на земята, дигна ръка към небето и се закле в оногова, който живее во веки веков, и който сътвори небето и каквото е на него, земята и каквото е върху нея, и морето и каквото е в него, че не ще вече да има време. Но в дните, когато 7-ият ангел възгласи и затръби, ще се извърши тайната на Бога, както бе благовестил той на своите раби пророците. И гласът, що бях чул от небето, отново заговори с мен и рече: иди и вземи разгърнатата книжка в ръцете на ангела, който стои на морето и на земята. И отидох при ангела и му рекох: дай ми книжката. Той ми отвърна: вземи я, я изяш. В корема ти ще бъде горчива, но в устата ти ще бъде сладка като мед. И взех книжката от ръката на ангела, я изядох, и в устата ми беше сладка като мед, а когато я изядох, стана ми горчиво в корема. И ми каза: трябва пак да пророкуваш между много народи и племена, езици и царе. Глава 11. И даде ми се тръст, подобна на жезъл, и ми се каза: стани и измери Божия храм и жертвеника, и уния, които се покланят в него, а външния двор на храма изключи и го не измервай, понеже е даден на езичниците. Те ще тъпчат светия град 42 месеца. И ще дам на 2 мои свидетели, и те, облечени във вретище, ще пророкуват 1260 дена.
Това са двете маслинини дървета и двата светилника, що стоят пред Бога, Господа на земята. И ако някой иска да ги увреди, огън ще излезе из устата им и ще погълне враговете им. Ако някой поиска да ги увреди, така трябва той да бъде убит. Те имат власт да затварят небето, за да ни вали дъжд в дните на тяхното пророкуване, и имат власт над водите да ги превръщат в кръв и да поразят земята с всякаква пораза, колчен поискат. И когато завършат свидетелстването си, звярат, който излиза из бездната, ще встъпи в бой с тях, ще ги победи и ще ги убие, а труповете им ще остави по стъгдите на големия град, който духовно се нарича Содом, и Египет, дето и Господ наш биде разпнат. Мнозина от народите и колената, от езиците и племената, ще гледат труповете им 3 дена и половина и не ще оставят да бъдат положени труповете им в гробове. Жителите на земята ще се зарадват за тях и ще се развеселят, и ще си пратят дарове един другиму, понеже тия два пророка мъчиха живеещите на земята. Но след 3 и половина дни от тях ще влезе дух на живот от Бога, и те ще се изправят на нозете си, и голям страх ще обземе уния, които ги гледат. Тогава ще чуят висок глас от небето да им казва: «Възлезте тука», и ще възлязат на небето в облак, и враговете им ще ги видят. В оне час ще стане голям трус, и 10-та част на града ще падне, а от труса ще загинат 7000 имена човешки. Останалите пък ще се изплашат и ще въздадат слава на небесния Бог. Второто горко мина, ето скоро иде третото горко. Затръби и 7-ят ангел, и се разнесоха по небето силни гласове, които викаха: «Царството на света стана царство на Господа нашего и на Неговия Христос, и Той ще царува вовеки веков». И 24-те старци, които седяха пред Бога на престолите си, паднаха ничком и се поклониха Богу, казвайки: «Благодарим Ти, Господи Боже Вседържителю, който си, който си бил и който идеш, задето си проявил Твоята голяма сила и си се възцарил». И разлютиха се народите, и дойде гневът Ти, и времето да бъдат съдени мъртвите, и да дадеш отплата на Твоите раби, на пророците, на светиите и на уния, които се боят от името Ти, малки и големи, и да погубиш губителите на земята. Тогава на небето се отвори храмът на Бога и се яви ковчегът на завета Му в Неговия храм. След това се явиха светкавици и гласове, грамотевици и труси, голяма градушка. Глава 12. И яви се на небето голяма поличба. Жена облечена в слънце, под нозете и месечината, а на главата й венец от 12 звезди. Тя беше непразна и викаше от родилни болки и се мъчеше да роди. След това се яви друга поличба на небето. Ето голям червен змей с 7 глави и 10 рога, а на главите му 7 корони. Опашката му повлече 1/3 от небесните звезди и ги свали на земята. Змеят застана пред жената, която щеше да ражда, та кога роди да изяде детето й. И тя роди мъжко дете, което ще управлява всички народи с железен жезъл, и детето й бе грабнато и занесено при Бога и престола му, а жената побегна в пустината, дето тя имаше приготвено място от Бога, за да я хранят там 1260 дена. И стана война на небето. Михаил и ангелите му воюваха с змея, а змеят и ангелите му воюваха против тях, но не устояха, и за тях се не намери вече място на небето. И биде свален големият змей, древният змей, наричан дявол и сатана, който мами цялата вселена, свален на земята, а заедно с него бидоха свалени и ангелите му. И чуха на небето висок глас да говори: «Сега настана спасението и силата и царството на нашия Бог
и властта на неговия престол, понеже е свален клеветникът на братята ни, който ги клеветеше пред нашия Бог денем и нощем. Те го победиха с кръвта на Агнеца и със словото на своето свидетелство и не милееха за душата си дори до смърт. Затова веселете се, небеса, и вие, които обитавате в тях. Горко вам, които населявате земята и морето, защото дяволът е слязал при вас с голям гняв, като знае, че му остава малко време. А когато змеят видя, че е свален на земята, подгони жената, която бе родила мъжкото дете. И дадоха се на жената две крила на голям орел, за да хвърчи в пустинята на своето място, дето се храни през време, времена и половин време, далеч от лицето на змията. И змията изпусна от устата си подир жената вода като река, за да отвлече с реката, но земята помогна на жената и отвори земята устата си и погълна реката, която змеят бе изпуснал из устата си. И разлюти се змеят против жената и отиде да води война с останалите от семето й, които пазят Божиите заповеди и имат свидетелството на Иисуса Христа. Глава 13. След това застанах на морския пясък и видях да излиза от морето звяр с 7 глави и 10 рога. На роговете му имаше 10 корони, а на главите му богохулни имена. Звярат, който видях, приличаше на леопард. Нозете му бяха като на мечка, а устата му като уста на лъв. И даде му змеят силата си и престола си и голяма власт. И видях, че една от главите му, като да бе смъртно ранена, но тая му смъртна рана заздравя. Тогава се почуди цялата земя и тръгна подир звяра, и се поклониха на змея, който бе дал власт на звяра, поклониха се и на звяра, казвайки, кой прилича на този звяр и кой може да воюва с него. Нему се дадоха уста, които говореха големи думи и богохулства. Даде му си и власт да воюва 42 месеца. Тогава отвори уста за хула против Бога, за да похули името му, жилището му и уния, които живеят на небето. И даде му се да воюва против светиите и да ги победи. Даде му се власт над всяко коляно, език и народ. И му се поклониха всички жители земни, чието имена не са написани в книгата на живота при Агнеца, за клан от създание мира. Който има ухо, нека чуе. Който откарва в плен, сам ще отиде в плен. Който с меч убие, той трябва с меч да бъде убит. Тук е търпението и вярата на светиите. И видях друг звяр да излиза от земята. Той имаше два рога, като на агне, и говореше като змей. И с всичката власт на първия звяр, той действаше пред него и караше цялата земя и жителите й да се поклонят на първия звяр, чиято смъртна рана бе заздравяла, и вършеше големи личби, та дори и огън свалеше от небето на земята пред човеците, и ластеше жителите земни с личбите, що му бяха дадени да върши пред звяра, като думаше на жителите земни да направят един образ на звяра, който има рана от меч и остана жив. И даде му се да вложи дух в зверовия образ, та зверовият образ дори да проговори и подейства, тъй че да бъдат убити ония, които не биха се поклонили на зверовия образ. И той ще направи, щото на всички малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да се даде белек на дясната им ръка или на челата им, та никой да не може нито да купува, нито да продава, освен оня, който има тоя белек, или името на звяра, или числото на името му. Тук е мъдростта. Който има ум, нека пресметне числото на звяра, понеже
е число на човек и числото му е 666. Глава 14. След това видях, ето агнецът стои на планина Сион, и с него 144 000, които имаха на челата си написано името на неговия отец. И чух глас от небето, като шум от много води и като звук от силен гръм. Чух глас на гуслари, които свирят на гуслите си и пеят като че ли нова песен пред престола и пред четирите животни и старците, и никой не можеше да научи тая песен, освен уния 144 000, които бяха изкупени от земята. Тия са, които се не оскверниха с жени, защото са девствени. Тия са, които вървят след агнеца, където и да отиде. Тия са изкупени измежду човеците, начатъци на Бога и агнеца. И в устата им лъст се не намери. Те са непорочни пред престола Божий. И видях друг ангел да хвърчи посред небето, който имаше вечно евангелие, за да благовести на жителите земни, на всяко племе и коляно език и народ. Той говореше с висок глас: «Бойте се от Бога и му въздайте слава, защото настъпи часът на неговия съд, и поклонете се на Оногова, който е сътворил небето и земята, морето и водните извори». И друг ангел последва и казваше: «Падна, падна Вавилон, великия град, защото напои всички народи с яростното вино на блудството си». И третия ангел го последва, като говореше с висок глас: «Който се поклони на звяра и на образа му и получи белек на челото си или на ръката си, той ще пие от виното на яростта Божия, вино неразводнено, наляно в чашата на гнева му, и ще бъде измъчван с огън и жупел пред светиите ангели и пред агнеца. Димът от мъчението им ще се издига повеки веков. Няма да имат покой ни денем, ни нощем уния, които се поклонят на звяра и на образа му, и които получават белега на името му». Тук е търпението на светиите, тук са тия, които пазят заповедите Божии и вярата в Иисуса. И чух глас от небето да ми казва: «Напиши, блаженни са мъртвите, които умират в Господа от сега». Да, казва духът, нека починат от трудовете си, делата им вървят заедно с тях. И видях, ето светъл облак, и на облака седеше някой, подобен на сина човечески. На главата си той имаше златен венец, а на ръката остър сърп. И друг ангел излезе от храма и извика с висок глас на Оногова, който седеше на облака: «Прати сърпа си и пожени, защото дойде ти часът за жетва. Жетвата на земята е озряла». И седналият на облака хвърли сърпа си на земята, и земята биде пожъната. И друг ангел, също така с остър сърп, излезе от храма, който се намираше на небето. И друг ангел, който имаше власт над огъня, излезе от жертвеника и със силен вик извика към Оногова, който имаше острия сърп, казвайки: «Прати острия си сърп и убери гроздовете на земното лозе, защото грозето му озря». И ангелът хвърли сърпа си на земята, обра земното лозе и хвърли гроздето в големия лин на Божия гняв. И стъпкан биде линът вън от града, и потече кръв от жлеба, дори до юздите на конете, на 1600 стадии. Глава 15. И видях друга полисба на небето, голяма и чудна. Седем ангели, които държаха седемте последни порази, защото с тях се свърши Божият гняв. И видях като че ли стъклено море, смесено с огън, а ония, които победиха звяра и образа му, белега му и числото на името му, стояха на това стъклено море и държаха гусли Божии,
и пееха песента на Моисея, Божия раб, и песента на Агнеца, думайки: велики и чудни са Твоите дела, Господи, Божие Вседържителю, праведни и истинни са Твоите пътища, Царю на светиите. Кой не ще се побои от Тебе, Господи, и не ще да прослави Твоето име, защото само Ти си свят, защото всички народи ще дойдат и ще се поклонят пред Тебе, защото Твоите присъди станаха явни. След това видях, ето на небето се отвори храмът на скинията на свидетелството. И излязох от храма седемте ангели, които държаха седемте порази, облечени с чисти и светли ленени дрехи и опасани през градите с златни пояси. И едно от четирите животни даде на седемте ангели седем златни чаши, пълни с гнева на Бога, който живее вовеки веков. И напълни се храмът с дим от славата на Бога и от силата му, и никой не можеше да влезе в храма, докле се не свършиха седемте порази на седемте ангели. Глава 16. И чух от храма висок глас да казва на седемте ангели: идете, излейте на земята седемте чаши из гнева Божий. Отиде първият ангел, та изля на земята своята чаша, и по човеците, които имаха берега на звяра и се покланяха на образа му, появиха се лоши и люти струпеи. Вторият ангел изля своята чаша в морето, и то стана на кръв, като кръвта на убит човек, и всичко живо в морето измря. Третият ангел изля чашата си в реките и в изворите водни, и те станаха на кръв. След това чух ангела на водите да казва: праведен си Господи, който си бил и който си свят, задето тъй си отсъдил, понеже те проляха кръв на светии и пророци, и ти им даде кръв да пият, заслужават това. И чух други го да говори от жертвеника: да, Господи Боже Вседържителю, истински и праведни са Твоите присъди. Четвъртият ангел изля чашата си върху слънцето и даде му се да опалва с огън човеците. И силна жега опали човеците, а те похулиха името на Бога, който имаше власт на тия порази, и се не покаяха да му въздадат слава. Петият ангел изля чашата си върху престола на звяра, и царството на тоя се помрачи, и човеците прехапваха езика си от болка, и похулиха небесния Бог поради болките и раните си, ала се не разкаяха за делата си. Шестият ангел изля чашата си в голямата река Ефрат, и пресъхна водата й, за да се приготви пътят за царете от изгрев слънце. И видях да излизат от устата на змея и от устата на звяра, и от устата на лъжепророка три нечисти духа, подобни на жаби. Това са бесовски духове, които вършат личби. Те отиват към царете на земята и на цялата вселена, за да ги съберат за война в онзи велик ден на Бога Вседържителя. Ето аз сида като крадец. Блажен е, който бди и пази дрехите си, за да не ходи гол и да се не виждат срамотиите му. И събра ги на място, наречено по-еврейски Армагедон. Седмият ангел изля чашата си на въздуха, и от престола на небесния храм се раздаде висок глас, който казваше: свърши се! И бидоха светкавици, грамотевици и гласове, и биде силен трус, такъв голям и силен трус, какъвто не е ставал, откакто има човеци на земята. Великият град се раздели на три части, и езическите градове паднаха, а Вавилон, велики, биде споменат пред Бога, за да му се даде чашата с вино от яростта на гнева му. Всички острови изчезнаха, и планините вече се не видяха. Едра градушка, колкото талант тежка, валеше от небето върху човеците, а човеците похулиха Бога поради поразата от градушката, защото тази пораза беше твърде голяма. Глава 17. След това дойде един от седемте ангели, които имаха седемте чаши, и говори с мене, като ми каза: дойди, ще ти покажа осъждането на голямата блудница, която седи над многото води. С нея блудстваха земните царе, извиното на блудството и се опиха жителите на земята. И ми отнесе духом в пустиня, и видях една жена да седи на черен звяр, който беше пълен с богохулни имена и имаше седем глави и десет рога. А жената беше облечена в багърница и червено, украсена с злато, драгоценни камъни и бисери. В ръка си държеше златна чаша, пълна с гносоти и нечистота от блудството й.
и на челото й бе написано името Тайна, Вавилон Велики, майка на блудниците и на земните гносоти. Видях, че жената беше пияна от кръвта на светиите и от кръвта на свидетелите и Исусови, и като я видях, почудих се твърде много. И каза ми ангелът, какво се чудиш? Аз ще ти кажа тайната на жената и на тоя звяр, който я носи, и има 7 глави и 10 рога. Зверът, който ти видя, беше и го няма, той ще излезе от бездната и ще загине, и уния земни жители, чието имена не са вписани в книгата на живота от създание мира, ще се почудят, като видят, че звярат беше и го няма, макар и да съществува. Тук се иска ум, който да има мъдрост. 7 глави са 7 планини, върху които седи жената, и са 7 царе, от които 5 паднаха, единият стои, а другият още не е дошъл. Когато пък дойде, той ще трябва малко да остане. И звярат, който беше и който го няма, е 8-ми. Той е от 7-те и ще загине. А 10-те рога, що видя, са 10 царе, които още не са получили царство, но като царе ще получат власт само за 1 час заедно с звяра. Те имат 1 мисъл и ще предадат своята власт и сила на звяра. Те ще воюват против Агнеца и Агнеца ще ги победи, защото той е господар на господарите и цар на царете, и уния, които са с него, са звани, избрани и верни. И казва ми, водите, които видя, дето седи блудницата, са народи и тълпи, племена и езици, а 10-те рога, що видя на звяра, те ще намразят блудницата, ще я направят пуста и гола, плътта й ще изядат, а сама нея на огън ще изгорят, защото Бог им тури на сърце да изпълнят волята му, да се сговорят и да дадат царството си на звяра, докъде се изпълнят думите Божии. И жената, която ти видя, е големият град, който царува над земните царе. Глава 18. След това видях да слиза от небето друг ангел, който имаше голяма власт, и земята светна от неговия блясък. И силно извика той, като казваше с висок глас. Падна, падна Вавилон, великата блудница, и стана жилище на бесови и свърталище на всякакъв нечист дух, свърталище на всички нечисти и омразни птици, защото от виното на яростно блудство пиха всички народи, и царете земни блудстваха с нея, а търговците земни разбогатяха от големи и разкош. И чух друг глас от небето да казва: излезте от нея, люде мои, за да не участвате в греховете й и да се не заразите от язвите й, защото нейните грехове стигнаха до небето, и Бог си спомни неправдите й. Отвърнете и тъй, както ви и тя отвърна, отвърнете и двойно за делата й, с чашата, с която ви черпеше, почерпете я двойно. Колкото се е прославила и живяла разкошно, толкова мъка и скръп и върнете, понеже тя казва в сърцето си: седя като царица, вдовица не съм и скръп няма да видя, затова в един ден ще й се струпат поразите, смърт, жалост и глад, и ще бъде изгорена в огън, защото силен е Господ Бог, който я съди. Ще я оплачат и ще ридаят за нея земните царе, които са блудствали с нея и живели разкошно, кога видят дима от изгарянето й, като стоят надалеч от страх пред нейните мъки и казват: горкоти, горкоти, велики граде Вавилоне, граде силни, защото в 1 час дойде твоето осъда. И търговците земни ще плачат и ридаят за нея, понеже стоките им никой вече не купува. Стоки от злато и сребро, от драгоценни камъни и бисери, от висони, порфира, от куприни и баграница, всякакво облаговонно дърво и всякакви изделия от слонова кост, всякакви изделия от скъпоценно дърво, от мед, от желязо и от мрамор, дърчин и тамян, миро и ливан, вино и дървено масло, брашно и пшеница, говеда и овци, коне и колесници, тела и души човешки. И овощията, за които душата ти купнееше, отдалечиха се от тебе, и всичко тлъсто и светло изчезна за тебе и няма вече да го намериш. Търговците на тия стоки, които се обогатиха от нея, ще застанат надалеч от страх пред мъките и като плачат, ридаят и казват: горкоти, горкоти, граде велики, облечен във висон, порфира и баграница,
украсен с злато, драгоценни камъни и бисери, защото в един час пропадна толкова голямо богатство. И всеки корабоначалник, и всички пътници по корабите, и моряци, и уния, които търгуват по море, застанаха отдалеч и викаха, като гледаха дима от изгарянето му, думайки: кой град е подобен на великия град? И посипаха с пепел главите си, и с плач и ридание викаха и казваха: горкоти, горкоти, граде велики, с чието драгоценности се обогатиха всички, които имат кораби по море, защото в един час запустя. Весели се за това, небе, и вие, свети апостоли и пророци, защото Бог е отсъдил вашата съдба с него. Тогава един силен ангел дигна камък, голям като воденичен, да го хвърли в морето и каза: с такъв устрем ще бъде сринат Вавилон, великия град, и не ще го има вече. Глас от гуслари, певци, свирачи на пищелки и трабачи няма вече да се чуе в тебе. Никакъв художник, на какво идея изкуство, няма вече да се намери в тебе. Шум от воденичен камък няма вече да се чуе в тебе. Светлина от светило няма вече да се появи в тебе. И глас на младоженец и невеста няма вече да се чуе в тебе, защото твоите търговци бяха велможи на земята, защото чрез твоите магии се заблудиха всички народи. И в него биде намерена кръв на пророци, свети и на всички избити на земята. Глава 19. След това чух висок глас, като от много народ на небето, който казваше: алилуя, спасение и слава, чест и сила на Господа нашия Бог, защото присъдите му са истинни и праведни, защото той осъди великата блудница, която със своето блудство направи да се разтлее земята и отмъсти за кръвта на рабите си, загинали от ръката й. И повторно казаха алилуя, а димът й възлизаше вовеки веков. Тогава паднаха 24-те старци и 4-те животни, да се поклониха Богу, който седеше на престола, като казваха амин, алилуя. И от престола излезе глас, който казваше: хвалете нашия Бог, всички негови раби, и вие, които му се боите, малки и големи. И чух глас, като че ли от много народ, глас, като че от много води, и глас, като че от силни грамотевици, които казваха алилуя, защото се възцари Господ Бог Вседържител. Да се радваме и веселим, и да му въздадем слава, защото дойде сватбата на Агнеца и жена му се приготви, и даде й се да се облече в чист и светъл висон, а висонът е праведност на светиите. Тогава ангелът ми каза: напиши: блаженни са поканените на сватбената вечеря на Агнеца. Каза ми още: тие са истински думи Божии. И паднах пред нозете му да му се поклоня, но той ми рече: стой, не прави това. Аз съм съслужител твой и на твоите братя, които имат свидетелството Иисусово. Богу се поклони, защото свидетелството Иисусово е духът на пророчеството. И видях небето отворено, и ето кон бял. Оне, който яздеше на него, се нарича верен и истинен, и той праведно съди и воюва. Очите му бяха като огнен пламък, а на главата му имаше много корони и написано име, което освен него никой не знаеше. Той беше облечен в дреха, обаграна с кръв, и името му Слово Божие, а небесните воинства, облечени в бял и чист висон, следваха подире му на бели коне. От устата му излизаше остър меч, за да поразява с него народите. Той ще ги пасе с железен жезъл и ще тъпче винения лин на яроста и гнева на Бога Вседържителя. На дрехата и на бедрото му бе написано името: цар на царете
и господар на господарите. След това видях един ангел да стои на слънцето. Той извика с висок глас и каза на всички птици, хвърчащи сред небето: «Долетете и се съберете на великата вечеря Божия, за да ядете плът на царе, плът на хилядоначалници, плът на юнаци, плът на коней на издачите им и плът на всички, свободници и роби, малки и големи». Тогава видях звяра и царете земни и техните воинства, събрани за да воюват против седналия на коне и воинството му. Звярат биде хванат, а с него заедно и лъже пророкът, който бе вършил личби пред него, та заблуди уния, които бяха приели белега на звяра и се кланеха на образа му, и двамата бидоха живи хвърлени в огнено езеро със запален жупел, останалите пък бидоха убити с меча, излизащ из устата на оногова, който седеше на коня, и всички птици се наситиха от плътта им. Глава 20. Видях, че от небето слизаше ангел, който имаше ключа от бездната и голяма верига в ръката си. Той хвана змея, древната змия, която е дявол и сатана, и го свърза за 1000 години. След това го хвърли в бездната и го заключи, като тури печат върху му, за да не прелъстява вече народите до свършека на 1000-та година, след което той трябва да бъде пуснат за малко време. И видях престоли и седналите на тях, на които бе дадено да съдят. Видях и душите на обезглавените заради свидетелството Исусово и заради Словото Божие, и уния, които се не поклониха на звяра, нито на образа му, и не приеха белега на челото си и на ръката си. Те оживяха и царуваха с Христа през 1000-та години. Останалите пък от умрелите не оживяха, докле се не свършиха 1000-та години. Това е първото възкресение. Блажен и свят е, който има дял в първото възкресение. Над тях втората смърт няма власт, а те ще бъдат свещеници на Бога и Христа и ще царуват с Него 1000 години. А кога се свършат 1000-та години, сатаната ще бъде пуснат от тъмницата си и ще излезе да прелъсти народите по 4-те краища на света, Гога и Магога, и да ги събере за война. Броят им е колкото морският пясък. Те възлязоха по ширината земна и заобиколиха стана на светиите и възлюбения град. Падна от Бога огън небесен и ни погълна, а дяволът, който се ластеше, биде хвърлен в огненото и жупелно езеро, дето е звярат и лъже пророкът. Те ще бъдат мъчени денем и нощем по веки веков. И видях голям бел престол, и седнали на него, от чието лице побягна земята и небето, и за тях се място не намери. След това видях мъртвите, малки и големи, да стоят пред Бога. Отвориха се книги, отвори се и друга книга, книгата на живота, и съдени бяха мъртвите по записаното в книгите според делата си. Морето върна мъртвите, които бяха в него. Смъртта и адът върнаха мъртвите, които бяха в тях, и съден биде всякой според делата си. А смъртта и адът бидоха хвърлени в огненото езеро. Тази е втората смърт. И който не бе записан в книгата на живота, биде хвърлен в огненото езеро. Глава 21. И видях ново небе и нова земя, защото предишното небе и предишната земя бяха преминали, и морето вече го нямаше. Тогава аз, Йоан, видях светия град Йерусалим, нов, слизащ от Бога, от небето, стъкмен като невеста, пременена за своя мъж.
и чух висок глас от небето да говори: «Ето скинията на Бога с човеците, и Той ще живее с тях, те ще бъдат Негов народ, а сам Бог ще бъде с тях техен Бог. И ще отрие Бог всяка сълза от очите им. И смърт не ще има вече, ни жалейка, ни писък, нито болка няма да има вече, защото предишното се мина». И седящият на престола рече: «Ето, всичко ново творя». И ми казва: «Напиши, защото тия думи са истински и верни». След това ми рече: «Свърши се. Аз съм Алфа и Омега, началото и краят. На жадния аз ще дам даром от извора на живата вода. Който побеждава, ще наследи всичко и ще му бъда Бог, а той ще ми бъде син. А на страхливи и неверни, на мръсници и убийци, на блудници и магьосници, на идолослужители и на всички лъжци, делът им е в езерото, що гори с огън и жупел. То е втора смърт». Тогава дойде при мен един от седемте ангели, които държаха седемте чаши, пълни с седемте последни язви, проговори ми и рече: «Дойди, ще ти покажа жената, невеста на Агнеца. Па ме отнесе духом на голяма и висока планина и ми показа големия град, светия Йерусалим, който слизаше от небето, от Бога. И имаше Божия слава. Светилото му приличаше на най-драгоценен камък, като на кристален камък яспис. Той имаше големи и високи стени, 12 порти, а на тях 12 ангели и написани имената на 12-те колена на синовете Израилеви. От към изток 3 порти, от към север 3 порти, от към юг 3 порти, от към запад 3 порти. Стените на града имаха 12 основи и върху тях имената на 12-те апостоли на Агнеца. И който говореше с мене, имаше златна тръст, за да измери града и портите му и стените му. Градът е четвъртит и дължината му е колкото и широчината. Той измери града с тръста и намери, че е 12 000 стадии. Дължината, широчината и височината му равни. После измери стените му, които бяха 144 лакти, с мярка човешка, която и ангелска. Стените му бяха съградени от яспис, а градът беше чисто злато и подобен на чисто стъкло. Основите на градските стени бяха украсени с всякакви драгоценни камъни. Първата основа – яспис, втората – сапфир, третата – халкидон, четвъртата – смарагд, петата – сардоникс, шестата – сардии, седмата – хрисолит, осмата – берил, деветата – топаз, десетата – хрисопрас, единайстата – хиацинт, дванайстата – аметист. А 12-те порти бяха 12 бисери. Всяка порта беше от по един бисер. Стъгдите на града, чисто злато като прозрачно стъкло. Храм пък не видях в него, понеже Господ Бог Вседържител и Агнецът са негов храм. И градът няма нужда ни от слънце, ни от месечина, за да светят в него, понеже Божията слава го е осветила и светило му е Агнецът. И спасените народи ще ходят в светинята му, и земните царе ще принесат с него своята слава и чест, и портите му няма да се заключват денем, а нощ не ще има там, и ще принесат в него славата и честа на народите. И няма да влезе в него нищо нечисто, нито който върши гнусни работи и лъжа,
а само ония, които са записани в книгата на живота при Агнеца. Глава 22. И показа ми чиста река с вода на живота, бистра като кристал, изтичаща от престола на Бога и на Агнеца. Посред главната му улица и от двете страни на реката стои дърво на живота, което дава 12 пъти плодове, като всеки месец ражда своя плод. Листата на дървото служат за изцеление на народите. И не ще има вече никакво проклятие. Престолът на Бога и на Агнеца ще бъде в града, неговите раби ще му служат и ще видят лицето му, а името му ще бъде на челата им. И нощ не ще има там, и не ще имат нужда нито от светило, нито от слънчева светлина, защото Господ Бог ги осветлява и ще царуват во веки веков. И рече ми, тия думи са верни и истински. Господ, Бог на светите пророци, изпрати ангела си, за да покаже на своите раби какво трябва да стане наскоро. Ето и да скоро. Блажен е, който пази пророчествените думи на тая книга. И аз, Йоан, гледах и чувах това, а когато чух и видях, паднах да се поклоня пред нозете на ангела, който ми казваше това, а той им казваше: стой, не прави това, понеже аз съм съслужител твой и на братята ти пророци, и на уния, които пазят думите на тая книга. Богу се поклони и ми каза: не запечатвай пророчествените думи на тая книга, понеже времето е близко. Неправедният нека върши още неправда. Нечистият нека се още скверни. Праведният нека върши още правда, а светият нека се още осветява. Ето, ида скоро, и отплатата ми е с мене, за да въздам всеки му според делата му. Аз съм Алфа и Омега, начало и край, първият и последният. Блаженни са, които изпълняват заповедите му, за да имат право да едат от дървото на живота и да влязат в града през портите. А отвън са псетата, магьосниците, блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича и върши лъжа. Аз, Иисус, изпратих своя ангел да ви засвидетелства това в църквите. Аз съм коренът и родът Давидов, утрената и светла звезда. И духът и невестата казват: дойди. И който чува да каже: дойди, и който е жаден да дойде, и който желая, нека взема от водата на живота даром. И аз свидетелствам всеки му, който слуша пророчествените думи на тая книга, ако някой прибави нещо към тях, не му Бог ще наложи поразите, за които е писано в тая книга. И ако някой отнеме нещо от думите на книгата на това пророчество, Бог ще отнеме дела му от книгата на живота и от светия град и от написаното в тая книга. Който свидетелства за това, казва: да, и да скоро. Амин. Да, дойди, Господи Иисусе! Благодата на Господа нашего Иисуса Христа да бъде с всички вас. Амин.